зони загуба от албанския купи си в Лига Европа. Нова възможност за белите, спасяване, което запазва надеждите на Ботев Враца за нещо повече от този матч. Живи Галин Иванов. Потопката отнета Емил Мартинов. Това е шансът за Славия. Подаване. Очи в очи. Удар и спасяване на Федерико Бариос. По-добър начин. Сега добро подаване от страна на Бруно Франко за Димитър Митков и пропуск. Очевидно няма засада, защото е маркиран ъгъл. Няма как да има. Емануел Уме. Доста футболисти в жълто-черно в наказателното поле. Ивелин Попов. Какво спасяване от Федерико Бариос. Стената. Ето го изпълнението. Георги Вълчев стреля. Спасяване на Федерико Бариос. То за по-голям риск да се опита да стигне до победата. Възможност за Хевър. Спасяване на Бариос. Пред наказателното поле успя да подаде към Иван Тилев. Дали ще има шут? Удар на Иван Тилев. Много добро изпълнение на Иван Тилев и още по-добра реакция на Федерико Бариос. По левия фланг комбинира с Едгар Пашеко. Той може да подава и намира Исмаил Иса възможности. Великолепна намеса на стражът на Ботев Враца. Сигналът е даден. Павло Гарсия се засилва. Стреля, спасяване на Бариос. Ще има добавка. Пропуск на Живко Атанасов. Ще стане въпроси за него в хода на коментара. Да видим обаче първа атака за домакините. Спасяване на Федерико Бариос още преди да е изминала минута. Отново играч на Ботев Враца на път да сбърка. Шанс за Хайнц. Изключителна намеса на Федерико Бариос. Обаче добре размениха подавания Шагоян и Хайнц. Дюкенс на зона в наказателното е много опасен, е точно там. Шанс за ЦСК. Изключителен пропуск на Стан. Добра визия от Шагоян. Матиас Фаетон в наказателното поле. Центриране. Шанс за Хайнц. Спасяване на Густав. На Федерико Бариос. Моля да ме извините. Нова грешка в разиграването на топката за Ботев Враца. Дюкенс на сон. Отново спасяване на Бариос. Хайнц. 2-0 за ЦСК. Тук вече Иван Минчев. Достатъчно футболисти в бял ще атакуват този пас. Без проблем обаче за Федерико Бариос. От кадрите, които видяхме ние, да разполагат със същите и вар арбитрите на тази среща и те потвърждават. втория гол в удар за гостите. Традиционни спиритонски положения Георги Русев. Временно топката е изчистена. Ето го центрирането. Бариос с решителна намеса. Един майстор на подобни ситуации много добре знае каква опасност носят те. Федерико Бариос сигурен във въздуха, не бърза да... Хубав пас на Омар Сако надясно към Мартин Стойчев, който сега пробва да центрира. Учите доста опасно. Федерико Бариос игра с тази топка, която се беше насочила.